Здравейте, капитан Данилов, благодаря ви, че ни приехте във вашия втори дом. Може би се превръща кораба на един капитан, когато отдава толкова много време на службата. За тези зрители и хора, които не ви познават, ако трябва да се представите много накратко, какво бихте казали за себе си? Първо, здравейте на вас и на вашите уважаеми зрители. Много се радвам, че имам удоволствие да ви приема на борда на първия български военен научно-изследователски кораб. Аз съм командир на кораба, капитан втори ранг Николай Данилов от състава на Висшето военноморско училище Николай Юнков в Царовград, Варна. Това, което мога да споделя в най-кратък аспект, е, че кораба към настоящия момент е влязъл в един режим на подготовка, ремонт и подготовка за изпълняване на конкретни задачи, които най-вероятно ще бъдат свързани с това да доставим логистично осигуряване и възможности на нашите полярни антарктици да построят тяхната научна база на остров Ливингстън в южните Шетландски острови в Антарктида. Вие не сте ли следовател, вие сте капитан втори ранг, както споменах преди малко. Защо толкова късно сетихме, че имаме нужда, при положение, че вече 300 експедиция ще отплава за Ливингстън, за Антарктида, за да може тази симбиоза, тази връзка между военните, между кораба, между науката да си сътрудничи, а не постоянно да бъдем посредници, защото съм чул от професор Пемпирев за направо молба към кораби, към самолети, към вратолети, за да може нашата експедиция да бъде докарвана до крайната цел. Така е. Дори съм споделя, че България като държава има научен кораб, това е кораба Академик, който обаче, за съжаление, през годините така или иначе оперира предимно в Черно море. Той е един прекрасен кораб, но неговите възможности стигат до Черно море. Професорът Пимпирев успя така с неговата харизма и с неговите възможности да развие тази идея, ние да имаме кораб, който да може да прекоси океана и да достави това логистично оборудване на остров Ливингстън. През години са правени и други опити, доколкото знам, но така или иначе подкрепата от българската армия с това кораба да бъде военен вече е на лице и по този начин ние ще можем да доставим този презокеански преход. Как върви цялата подготовка на кораба, на екипажа, дали е избран, на колко време ще отнеме плаването до крайната цел, какво точно ще се състои вашата работа, след като пристигнете на базата, какви такива неща, които биха били интересни? Да, разделили сме на няколко етапа общата дейност. Първоначален етап е усвояване на кораба в неговия първичен вид. Когато кораба беше придобит и кръстен на 27 юли 2021 година, ние започнахме едно скоростно усвояване на материалната част, която беше на борда. С опита, който имаме от военноморските сили, от Висшето военноморско училище, много неща успяхме да апгрейдим и да вкараме в строя. Към настоящия момент тече един ремонт на кораба, който се надявам да завърши около края на юли, средата на месец август, когато кораба ще премине вече ходови изпитания, в които ще се утвърдят основните регламентиращи корабни документи. По този начин кораба вече ще бъде готов да премине своя цикъл на бойна подготовка. Визирам поне 3 или 4 плавания в Черно море с възможност за натрениране на екипажа, на личния състав, за изпълнение на всякакви задачи от всякакъв тип. Но ние се готвим, когато въведем кораба в строя на неговия пълен капацитет, да изпълняваме една от основните задачи, а именно стоварване на материална част на необорудван бряг. Това визира пряко линията към остров Ливингстън, за да можем, като отидем там, да можем да стоварим цялата материална част на този необорудван бряг, тъй като там няма пирс, няма място за заставане и всъщност ние ще трябва с подемни средства и с плаващи салове да извършим разтоварване на всичките материали, които са за научната база. А тия салове вие ще ги притежавате, ще бъдат на кораба? Точно така, с подкрепата на Българския полярен институт, в лицето на доцент Драгомир Матеев. Там има едни плаващи салове, които ние ще вземем от тях за тук за дълговременно съхранение и ще успеем посредством тях да извършим така нареченото зацепване на брега с материалната част.
как ще бъде извършен подбора на персонала и кой какви заслуги има, за да бъде на кораба и как падна избора върху вас? И като кажете как падна избора върху вас, да разкажете за вашите командировки, които сте били в Аржентина, доколкото разбрах, за да може да разберете, да почерпите опит от хора, които вече са много напред в това развитие, в това отношение на такъв тип кораби. Така е. Отговарям в две направления. Първо за екипажа. Екипажа от военнослужащи, състава на екипажа от 20 човека плюс един военен лекар офицер, който все още към настоящия момент длъжността му е ваканта, но се надявам в най-скоро време тя да бъде запълнена. Всеки военнослужащ, който е на борда, преминава през специален подбор. Не става само с едното желание, аз искам да дойда, а по-скоро първо се тестват неговите психофизически качества, дали е психически устойчив на по-дълго време на усамотения, на по-дълги плавания, които могат да доведат до определени състояния на депресия. Все пак ми отиваме в район, който е с ниско атмосферно лягане, което само по себе си и с много къси дни, което само по себе си е предпоставка, че ще има определени състояния на изпадане на състояние на апатия, на депресия. Но вид отчуждение може би нещо. Точно така, но всичко това преминава през първоначален подбор. Затова ще имаме няколко плавания в Черноморе, с които ние ще сглобим екипажа. Втората стъпка за това екипажа да е добре подготвен, това е постоянните динамични процеси на кораба. Тоест ние, влизайки в един режим, една постоянна вахта, неминуемо ще стигнем до това да изпадне в някакво състояние на апатия или на някаква депресия. Но използвайки опита от военноморските сили, сме да твърда, че ще наситим целият процес на плаване с различни дейности по кораба, които ще отвлекат вниманието на екипажа от това да изпада в различни меланхолични състояния. По отношение за моята персона, получих лично предложение от флотилен адмирал Боян Бедникаров за това да стана командир на научно-изследователския кораб. Може би има адмирал има своите виждания за моята персона, но не смея да твърда, че съм с някакви индивидуални качества. По-скоро екипажа, който стои зад гърба ми, е това ядро, за което ме питате, тъй като един командир без съветен екипаж просто е обречен на сигурна смърт. Вие, доколкото разбрах, не сте плавали в Свето море. Разкажете за тези стажове, не знам как точно да ги нарече, които са били в Аржентина. Ще продължат ли, какво ви дадоха като опит и колко продължителни бяха, какво успяхте да разберете на тези? Така е, бях командирован две седмици в Аржентина в едно училище по морски науки, което е в състава на аржентинските военноморски сили, където преминах специално обучение за полярна навигация. Двата последователни курса за начални и за напреднали доведоха до това аз да придобия способности да маневрирам в ледени морета, в опасни райони, видовете осигурявания, които са необходими за един кораб, за да може да плава в полярни региони. Всичко това беше изучено, съответно и издавано с изпити и сертификат пред Аржентинската комисия. С подкрепата на аржентинските военноморски сили, които са доста активни в Антарктида, има специална отговорна зона, получаваме постоянно информация, навигационни карти също ни изпращаха доста. Адмирал Марсел Тарапов, смея да твърдя, контр-адмирал, аз извинявам, смея да твърдя, така стана доста добър приятел на Българския аржентински институт и на Висшето военноморско училище и той със своя опит като командир на антарктическото командване в Аржентина помага постоянно за това кораба да става все по-оперативен, за да може да плава в южните райони. А понеже експедицията ще работи върху седем научни проекта, включително и научната лаборатория, няма ли по някакъв начин и би да бъде по някакъв начин да бъдете полезен на научно-изследователите, които ще бъдат там? През погледа на един командир на военен кораб, аз имам строго определена задача и тя е да осигуря логистично нашата полярна база. Тоест, за мен важното е да успея да вляза в залива, който е пред нашата база, залива, където да застана на котва, по възможност да застана максимално близо до брега.
и започна разтоварване на материалната част. Оттам нататък, влизайки в така оперативно подчинение на началника на Висшето военноморско училище и на Българския полярен институт, могат да ми бъдат възложени допълнителни задачи. Но разбирайте, че те ще бъдат предимно оперативни, транспортни, логистични, осигурителни, преминаване през пролива Дрейк поне 3 или 4 пъти, за да доставя различни материали, така да го наречем, за различни бази. Отделно, доста от практиката на професор Пимпира, това, което той е споделил, доста пъти се налага да превозваме и чужди учени от други нации. Колумбийци, перуанци, от всички нации, които са долу, поляци, ако щете, украинци. Целта е да се помага, тъй като в Антарктида, който остане през зимния период, ако не е добре осигурен, най-често загива. Така че нашата цел е, моята като командир, е да осигуря безопасността на личния състав и да прибера всички живи и здрави обратно на Южния континент. Като казахте пролива Дрейк, какво е предизвикателство на такова пътуване, измерено във време, в километри, в места за отдих, за отпочиване преди да се отпътува? Това, което планираме ние през океанския преход. Uh-huh. Само първо да ви споделя, че първо български военен научно-изследователски кораб, държа да кажа, че военен, не е преминавал през пролива Гибралтар и не е прекосявал океана. Това само по себе си ни ангажира с редица оперативни и тактически задачи да осигурим първо безопасността и второ да повишим нашата натренираност, да сме устойчиви срещу всяки видове заплахи при прехода ни по море. Преминавайки покрай бреговете на Западна Африка, имаме ни определени режими на работа. Съответно, тръгвайки на юг покрай Южна Америка, силно се надявам с нашите приятели от Аржентина да приемат на така една добра политическа визита в Буенос Айрес. Има места, на които се спира да се бункерова храна и вода. Това са пристанища като Лас Палмас, съответно, което е част от Канарските острови, преди да тръгнем през океана, и бреговата база в Ушуая. Това е мястото, където ще се извърши среща с нашите учени и те ще бъдат качени на борда и прекарани през пролива Дрейк. Прехода през Дрейк е в рамките на почти 2 дни и половина до 3, като там е много добре, много е важно да се оцели времето. За разлика от тук, където преобладават предимно север-северитични ветрове през който и да е период, ветровете долу в пролива Дрейк са почти винаги запад и юго-запад, което и то доста силни, тъй като ако погледнете карта на земното кълбо, може да видите как между Южна Америка и между Антарктическия полуостров се образува една фуния. Тоест от Тихия океан водното течение влиза в Атлантика с доста висока скорост. Това носи след себе си приток на огромни количества и маси въздух, което от своя страна допринася до голямо вълнение и всъщност ние трябва да хванем възможността между две отделни бури, когато има някакъв покой в рамките, не повече от 2 дни, да може да прекусим пролива Дрейк. Като тук задължително условие, това, което научих от аржентинците, е, че трябва да атакувам предходната буря, да тръгна в буря, за да мога да пристигна в щогоде тихо време. Когато тя се успокои вече да сте преминали. Да съм горе-долу на около половината път. А колко е цялата продължителност на преминаването, като времетраене, като километри? Визирате цялата експедиция от Варна. От Варна до Ливингстън. Имаме няколко разчета. Реално погледнат, ние се готвим за 5-месечна експедиция. Като тези 5 месеца оперативност долу в Антарктическия полуостров, заедно с нашата база, около 45 до 50 дни. Останалите 2 месеца, съответно са месец и половина, са отиване и връщане. Значи около 43 дни сме в едната посока. Това е с спиранията, с зарядките, с вземането на личния състав от различни точки, прекарването през пролива Дрейк, разтоварването. Всичко това нещо носи със себе си трупане от дни на море, но и престой в пристанище.
ние нямаме възможност, за съжаление, да се качим от Варна и да слезем направо на Ливингстън. Тъй като първо, че горивото няма да ни стигне, нямаме такива мощности. И второто, личният състав, който ще бъде на борда, не мой екипаж, но ако взема от Варна още учените, си мисля, че ми е малко некомфортно 40 и колко дни да са на море. Абстрахираме се от това, че вие сте капитан и ще бъдете капитан на този кораб. Ако имахме възможност като финанси, дали бихме си позволили да купим някакъв друг кораб, който ще изисква по-малко време за възстановка, щяхте си по-сигурен или този кораб е достатъчно надежден за това, за което е нает? По отношение на финансовите аспекти съм дължен да ви споделя наистина, че парите, които бяха вложени за закупуването на кораба, буквално са минимални. Един кораб, за да бъде купен реално в днешно време, неговата цена започва между под 5 милиона долара нагоре. И то, ако се вземе кораб, който е почти необорудван и неоперативен. Давам за пример веднага нашите колеги от Украина, които придобиха кораб от Английския полярен институт, който обаче, освен с пари, беше купен и по някакъв начин с някакво политическо влияние, за да може украинците да имат такъв съд. Но при нас възможностите, които има нашата държава, бяха да се купи кораб на ниска цена, което успя да се направи благодарение на адмирал Бедникаров и на професора Пимпирев. И в последствие този кораб да бъде ремонтиран пак за едни компромисни финансови средства. Смея да твърда, че това, което се случва в момента на кораба, с парите, които се влагат в него, то ще бъде въведен в строй и ще бъде оперативен минимум 10 години. Понеже се говореше много за предимството на този кораб, да ги обобщите с 2-3 изречения за това, че има ниска степен на износване на корпуса, това, че е много маневрен и някакви такива други подобни детали, които вие може да ги обобщите в някои изречения. Така е. Бих казал няколко неща. Първо, относно неговата маневренност. Смея да твърда,